Така, много ни впечатли това, което сте направили сами. Някак си сдружили сте се по съвсем законов ред и сте направили това сдружение Съединението прави силата. За да правите какво? Целите на сдружението са благотворителност, доброволчество, развиване на разнообразна културна дейност, всичко е в обществена полза. И заедно ученици от английската гимназия в нашата приятелска група решихме, че има нужда нашата среда от млади, амбициозни, талантливи хора, като тези, които са в английската. И това беше основната причина, поради която решихме да предприемем това действие. Английската и руската, други училища към вас? Да, математическата гимназия и също има много единични членове от други училища, но целта ни е, така да го кажа, каймака на обществото, младите хора, които са все още чисти, които не са натоварени с на възрастните хора всички задължения, да предприемат наистина нещо, да се съберем и заедно да решим някои проблеми на средата, които досега са ни изглеждали дразнещи, но всъщност не са толкова големи и могат с малко усилия да бъдат решени. Казваш нерешими проблеми, които ги виждаме всеки ден. Например, инфраструктурни проблеми, най-базовото, материалната база в училищата. Меко казано, не е най-европейска, най-модерна, това, което заслужават млади хора, които искат да се учат. И това ви дразни и казвате, нека да го И това поправим. е самото начало, защото като цяло на нас целевата ни група на организацията са младите хора. Съответно, трябва да покажем първо на учениците, че на тях най-базово и първоначално можем да помогнем. И след това вече всички младежи, защото общата ни цел е обединяването на българските младежи, които могат да намерят в тази структура един вид опора, надежда, подкрепа и да изразяват свободно мнението си и да бъдат чувани. Да. От младежи за младежи. Колко хора успяхте да привлечете за това време и вие ли ги привличате или те сами намират пътя към вас? Някои сами намират пътя към нас, други им изпращаме покани, които държим те да се присъединят към нас. Общо сме около 100 човека, като имаме членове както тук в София, в Пловдив и предстои след Нова година откриването на други регионални структури, така които ги нарекохме клонове в други областни центрове в държавата, които са вече отново с цел създаването на регионални структури клонове. Първата ни инициатива на организацията, която беше гласувана още на първото учредителното събрание, след като вече се изясниха и дефинираха ясно членове от устава и изобщо всичко, което касае структурата на организацията, как ще бъде устроена тя. Тогава гласувахме за закупуването на течен сапун и тоалетна хартия за училищата. Снабдихме английската гимназия за малко, на практика беше проектът не много успешен, но след него започна дейност в посоката на образованието, като закупихме табла с формули по математика, необходими за матурите в 12 клас. За двете езикови гимназии. Всички трябва да ги виждат точно така. За английската и руската в математическата си има такива, нямаше нужда, нали, естествено. От там нататък вече сме се занимавали с доста активно участие в коледните базари, където събрахме доста колосална сума учениците от английската гимназия. Включително и имаше доброволци от нашата организация. И там закупихме, дори с помощ от страна на организацията, закупихме таблети за децата в дома с аутизъм в Пловдив. 7 таблета, включително и още скромна сума до закъгляне на 2000 лева планирани, с които те си закупиха различни пособия, необходими за тяхното качествено, дигитално и изобщо образователно развитие.